Всяко нещо ме плашеше, докато бях дете. Всяко нещо съжалявам, откак пораснах. Всяко нещо ми изглеждаше по-силно от мен, докато бях дете. Сега се усещам по-силен от всичко и съжалявам всичко, защото се научих да стоя до Теб, Господи мой, обкръжен от безсмъртни войски, като борова планина, и раста от Теб като бор от планина. Всяко нещо взимах за учител, докато бях дете, и вървях до нейде с всяко. И се научих на немощ и смърт и да викам към Теб. Свети Николай Велимирович. Езерни молитви. Приятно слушане и простете грешките по време на четенето на молитвите. Бог да ни благослови, да ни освободят словата на светият наш Отец, Свети Николай Велимирович. Езерни молитви. Страница 13. Кой ме гледа така втренчено през всички звезди на небето и всички неща на земята? Затворете си очите, звезди и земни неща. Не гледайте голотата ми, стига ми и това, че изгарям от срам в собствените си очи. И какво има да гледате дърво на живота, което се е смалило до трън на пътя, та боде и себе си и другите? Какво друго, ако не е огън небесен паднал в блатото, та нито свети, нито гасне? Орачи, не орете! Орачи, не орането ви е важно, а Господ, който гледа. Свирачи, не свиренето ви е важно, а Господ, който слуша. Сънувачи, не сънищата ви са важни, а Господ, който бди. Не локвите край езерото са важни, а самото езеро. Що е цялото човешко време, ако не една вълна, която наквасила веднъж горещият пясък на брега, па се разкаяла, че оставила езерото, защото пресъхнала? Звезди и земни неща. Не мен гледайте, а Господа. Само Той вижда. Него гледайте и ще видите у дома си. Какво има да ми гледате е образа на собственото ви изгнанничество, огледалото на вашата скоротечност. Господи, чудни обрус е мой, обточен с златни серафими, спусни се върху мен като бул върху вдовица и попий сълзите ми, в които кипи мъката на всички Твои създания. Господи, хубост моя, покрий ме, да не се срамувам вече от моята голота, да се идат многото жадни погледи, които се кръстосват сега върху мен. Продължаваме с втори стих от езерните молитви, или втора молитва. Страница 14. Кой ме натири в тази плесен? Кой ме натири в този прахоляк, та съм съсед на змии и храна за ястреби? Кой ме бутна от високата планина, та съм спътник на кръвници и безбожници? Моят грях и Твоето правосъдие, Господи. От началото на света се е разпрострял грехът ми и по-бърз е от Твоето правосъдие. Броя греховете на целият си живот и на живота на бащите ми чак до Адам и казвам: истина, милостиво е Божието правосъдие. Раните на бащите ми нося върху себе си, раните им сам подновявах, колкото можах, и сега те всички се явиха върху душата ми като шарена кожа на жираф, като дреха от бодливи тръни. Стига, Господи, отвори изворите на небесната, Ти благодати ме очисти от проказата ми, да мога да изговоря името Ти пред останалите прокажени, без да ми се изсмеят. Повдигни поне главата ми над гнилата миризма на тази плесен, да вдъхна небесен тамян и да се съживя. Повдигни ме поне колкото една палма високо, за да мога и аз да се посмея на змиите, които съскат по петите ми. Господи, ако има и едно добро дело на земният ми път, заради него поне ме избави от компанията на злодеи и безбожници.
Господи, надеждо моя в отчаянието. Господи, сила моя в немощта. Господи, видело мое в мрака. Тори само един пръст на челото ми и ще се изправя. Или ако съм твърде мръсен, за Твоите пръсти прати ми един лъч от Твоето царство и ме извади. Извади ме, милост моя, от тази плесен. Трета молитва, страница 16. Има ли ден от изминалите, човече, който да желаеш да ти се върне? Всички ти се галеха като свила и всички се размъкваха като пайжина. Като мед са те посрещали, като смрад си ги изпращал, пълни с измама и грях до капака. Виж, всички локви под месечината лъщят като огледала и всички дни осветлени от лекомислието ти лъщят като огледала. Но когато крачеше от един ден на друг, лъжливите огледала се пръскаха като тънък лед и ти газеше през киша и кал. Може ли ден, комуто утрото и вечерта са предели, да бъде ден? Господи, светлоносни, за друг ден копнее моята душа, измъчена от измами, за деня без предели и нощни сенки, за Твоя ден, който наричах свой, когато бях едно с Теб. Има ли щастие, човече, за Теб, което би желал да ти се върне? От две залагалки с еднаква сладост, втората е противна. От вчерашното щастие, турено на днешната трапеза, ти извръщаш глава с досада. Дадени са ти само мигове щастие, за да те нажалят с намека за истинското щастие в скута на неизменно щастливият, и векове нещастие, за да те пробудят от метежната самсара на измамата. Господи, Господи, едничко щастие мое, готвиш ли конак за отруденият си богомолец? Господи, милост моя, неостаряваща, в Теб ще се умият очите ми и ще светнат по-силно от слънцето. Сълзите на праведника грижливо събираш и с тях световете подмладяваш. Четвърта молитва, страница 18. Учеха ме по-старите, докато бях момче, да се държа за небето и земята, за да не залитна. Дълго останах дете и дълго се подпирах с бастуна, който ми дадоха. Но когато вечността се прострои през мен и се усетих чужденец в света, небето и земята се пукнаха в ръцете ми като слаба трещица. Господи, сила моя, колко немощни са небето и земята! Изглеждат като дворци от желязо, а се изпаряват като вода на длан пред лицето ти. Само с перченето си крият своята немощ и плашат деца неуки. Махнете ми се от очите, слънца и звезди, отбий се от пътя ми, земю, не ме лъжете, жени и приятели. С какво можете да ми помогнете вие, които безпомощно стареете и се гмурвате в гроба? Всичките ви дарове са ябълка с червей в сърцето. Всичките ви напитки са минали през нечия отроба. Дрехите ви са паежна, на която се смее голотата ми. Усмивките ви жалки, с тях ме викате на помощ немощния. Господи, сила моя, колко немощни са небето и земята, и всички злини, които хората вършат под небето, са знаци на немощ и пак на немощ. Само мощният има сила да върши добро. Само този, който е с Теб, се храни и пои. Сила моя и се изпълва с сила за добро. Само спящият на Твоите гърди усеща отмора. Само този, който оре пред Твоите нозе, се услажда с плода на своя труд. Мина детството ми, хранено с страх и незнание, и с него изчезна надеждата ми в небето и земята. Сега само в Теб гледам и за Твоят поглед се държа, люлко моя и възкресение мое.
Молитва 5. Още съвсем малко и пътят ми ще приключи. Още съвсем малко ме придружи победителю на смъртта по стръмният път към теб. Защото колкото по-високо се изкачвам към теб, толкова по-силно ме държат хората надолу в своята бездна. Бездната е пълна с надменността им и с надеждата им да те надвият. Истина, колкото по-пълна е бездната им, толкова по-далеч си ти от нея. Колко глупави са робите на дървото на познанието. Не с теб измерват силата си, а с количеството си. Не с твоето име освещават закона си, а с количеството си. Пътят на мнозина е път на истината за тях. Дървото на познанието е станало дърво на злото, на глупостта и леденият мрак. Истина, познавачите на този свят знаят всичко, само не и това, че са слуги на дявола. Когато дойде последния ден, дяволът ще се зарадва за голямата си жетва. Леле, що е щуро жито! Но поради глупостта си дяволът пресмята количеството, а не пълнотата. Един твой клас струва повече от цялата му жетва, защото ти пресмяташ пълнотата на хляба на живота, победителю на смъртта, а не количеството. Напразно казвам на безбожниците, насочете се към дървото на живота и ще узнаете повече от това, което искате да узнаете. От дървото на познанието дяволът ви прави стълба за подземният свят. Смеят ми се безбожниците и казват: ти искаш покрай дървото на живота да не обърнеш към своя Бог, когото ние не виждаме. Истина, няма и да го видите. Светлината, която заслепява и серафимските очи, ще изгори вашите зеници завинаги. От всичко, което расте в земната плесен, най-редки са тези, които вярват в Бога. Мили мои, езеро и планина, мило ми е, че и аз съм с тези най-редки, най-нечути, най-презрени. Още съвсем малко, братя, и пътят ни ще приключи. Още съвсем малко ни придружи победителю на смъртта. Продължаваме с следващо видео с 6-та молитва. Страница 21.